Добре дошли, уважаеми туристи от Русе, Петрич, София, Ботевград, Плевен, Ловеч, Пазарджик, Панагюрище, Тетевен, Троян, Самоков, Бистрица и нашите приятели от Република Македония, от град Струмица и на всички присъстващи. На здраве на всички! Уважаеми туристи, за мен е удоволствие да застана пред вас и да ви благодаря, че ви уважихте нашия хубав, с много походи, преходи и с много хубави слънчеви дни, които днеска и утре ще ги имаме. Благодаря ви, че ми уважихте с най-добри чувства и уважение да можете да дойдете до мен, както аз ходя при вас. Благодаря на господин кмета, който знае много добре, че неговата задача е много трудна. Уважаеми господин кмете, уважаеми общинари, домакини от Етрополе, уважаема Кати Дочева, уважаеми гости, туристи от цяла България и от околностите на България, уважаеми приятели от Струмица. Като председател на Българската федерация по туризъм, аз съм горд, че ние се чувстваме съпричастни в този голям ваш празник, който мисля, че вече 19 години, до година ще е юбилей, правите и с това давате възможност на всички млади хора и всички гости да опознаят и съхранят традициите на българския корен. Да сте живи и здрави! Бог е с нас. Днеска го видяхме в този хубав, прекрасен слънчев ден. Благодарим ви за похода, който организирахте специално за нас. Благодарим ви за това, че утре ще можем да отидем на Светия Атанас и да извикаме с пълно гърло: Атанас гълди и аз гълди. Зимата да си отива, да идва пролета.
čekam moj doma da mi dojdeš, a ti ne dovaljaš dušu, srce mole Jovano. Should have a program. Ajde provikna se Rajna Pop Georgijeva od Pana Gjurište. Štete me kolete, štete me besete, a sam Rajna Pop Georgijeva. A suši